Jo, kostaj hora, stara igra na Grindr. Odbrać się w mój top kanał. I dneska si grajem. Clash of Clans. Jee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 
най-вероятно ще аз се убия, защото контента ми не става за нищо. Никой не ме гледа клиповете. Освен това, имам човека, който дори не знам дали само натискат F5 без да гледат самия клип. Така че, боя ви изключително много. И ще се видим в следващото самоубийство. Не е баланс. Чакай. Кво прави, мамо? Какво направих? Сега ще умра. 5 демидж. Ева, ще съм направил 10 демидж. Това да ми не е демидж, бе човек. Не някакво гледам, сигурно вече е на 80-90 демидж. Да, ето. На 22-9, смисъл сигурно си 12-9 повече от мен. Та дори не останаха такова. Не останаха... Еди, какво си, еди, що си. Нали фаст атак, бе? Ай-я... Възстановявате се след дългата и изморителна, нещастна, да не казвам, три стъмп. Бе това... Батъл мъж. 150... Колко? 1 милион и... 500 хиляди. А 120 хиляди. Ако сте забеля. 200 хиляди за Олбър Беган статуя. А е ти утре се. Как ще давам аз? За някаква си статуя 200 хиляди. Тая статуя случайно за нещо да ми послужи. Съмнявам се. Коктейла, може ли да го преместя, ако може? Не мога. Явно ще да го ребурна да стана, еди, какво си еди, що е безтествено то. Пичове, мисля се самоубият след няколко секунди. Гледайте сега как мога да съм убил най-лесно. Така. Бе, джанти, защо те наха на сам? Бе, то въобще има ли някаква защита? Тоя... Има ли някаква защита? А, има. Кенъч. Значи, нито Air Defense. Бе, то въобще не знам как е оцелял. Ех, мерси! Мерси за тези, които ми казахте на заве. И на тези, които не ми казаха на заве, когато кихнах, си помисляха, че умирам. Боя, че останахте да проверите дали съм жив. Жив съм, за съжаление. Не мога да се поднася. Докато правяме тук новото ми самоубийство, искам да ви съобща за следващите клипове, които мисля. Ще да кажа, следващите клипове, които мисля да мисля. Куша мислиш, бе, малек? Да ги снимаш, не да ги мислиш. Аз съм ги измислил. Така,
След тези два епизода натъпя кошкон с... Так, като... Шива на кошкон с всеки път, като атакувам се получава 9 или 11. Или 11-9. Не ме интересува. След тези два епизода, които сега ще видите, като един ще е около 10 минути, втория ще е около 7. Аз ще спирам. И ще направим клипче на Тревидор. Еее! Ама първо трябва да си взема телефона. Анчи гледа цака са апай. Джан Джун гледа цака са апай. Тревидор епизод 12 в... значи в 6.15 35-я епизод на Clash of Clans. В 6.30 този епизод на Clash of Clans, който е 36-ти. В 7.20 ще качим епизод 12 на Тревидор. Едно е теж сака, мамо. Добре, света. Та, в 7.45 ще кача епизод 37 на шибания Clash of Clans. В 8 часа и 10 минути ще кача 38 епизод на Clash of Clans. В 9 часа и 40 минути ще кача епизод 9 епизод на Craft Mania. В 10 часа ще кача 10 епизод. В 11.30 ще кача... Не, в 10.30 ще кача 11 епизод. В 11 часа ще кача 12 епизод. И в 11.30 ще кача 13 епизод. Така че до 11.30 очаквайте днеска клипове. Чао!